И здравейте хора, аз съм Extreme Blade и днес играем в CSGO, не CSGO, не. И тук ще започнах и цъкнах терорист, терорист и в момента ми спомня. И много съм добър с снайпера, ама обаче съжалявам хора, че не бях снимал от 5 дена, но бях на бал и няма време да си взема компа. Упс. Ех. Еха. Малко съм слабичък, хора, но с времето ще свикна. Имам малко часа на нея, защото не съм я играл от доста време. Да, хора, забравя да ви кажа, скоро ще имам интро и то ще е доста интересно и я. What the fuck? Обаче хора, сега тук се пиша Magic Save. Защото така си го измислих. Вот как ладно. В гръб ли бе? Някой път, ако някой се заинтересува, може да играем двамата с него. Да, това се очакваше. Не, това не го обичам. Да, хора, съм слабичък. Вот как лагна. Сори хора, ако ви лагва, ама на мен изобщо не ми лагва. Много съм добър с снайпера. Обаче не знам хора, нещо ми са се багнали F-овете и като цъкна F3 нищо не става. Псах. Ех! Пак си снайпер! Ех! Екстра хора! Много съм добър! Ау! Ех, как не го оцелих? Да, не съм добър с тези оръжия, особено пък с това. С това съм... снайп. Точно тази помпа ни трябваше. Съжалявам за това. Их, пак. Много съм добър с снайпката, един отпред, един отзад, айде стига де. Вече прекаляват. Упса. Да, естествено пак същия. Искам да го убия с помпата. Ей, да може някакво хубаво оръжие.
Да, като М4, М4. 4. Супер. Иха. И да, хора, ако се заинтересувате, може да играем заедно. Днеска може да направя 2 клипа, само заради това, че че ми нямаше 5 дена. Опс. Мерси, брат. Си жив и здрав. Ей! Как ще да го вземам? Това ми го късно. И хора, аз мога да снимам и на лига. Охо. И умря, С тези пистолети двата и също да мога да играя. Право главата. Искам да пробвам, хора, сега с двата пистолета. Да, нубър. Надявам се да не ми е толкова дълго клипчето. Добре, зареда. Не знам, хора, дали на вас си ви лагва. На мен изобщо ми лагва. Ей, браво е! С М4 А4. Съм добър, ама с М4 А1 не съм добър. Леле, на 27 кръв си стои още от колко време? Айде, бягай, бе, наш! С това изобщо не съм точен. Хора, умрех. Вече умрех. Ще умра. Да, умрех. Точно тези. Точно това оръжие ми трябваше. Кой ме цепи, бе? Терорист, уи. Сериозно? 24 на 32. Сериозно? 24 на 32. Аз бях 22 на 28. Айде, стига, бе. Те са 36-20. Как те с няма да спечели, па точно той да спечели? Ето и да, хора. Правя последен матч, дед матч и ставам. После мога да кача на лига, но много време ще ми се сваля, защото матч 50 минути. Сериозно ли, помпа? Не искам да дам нищо. Ой, кър, само с помпите. Много съм слаб с помпите, хора. Супер много съм слаб. Гледай! През стена! 2 пъти, сериозно. Взето стационно дума. И хора. Искам пистолет! Не! Слава! Какъв е това, бе?
Уп. Да, естествено, някой ще ме вземе. Този път изобщо не ми върви хора, но 4. Вот така. Мерси. Стой на едно място, някой ще ме вземе. Не, защо се сака? Словак с помпа. Пак ли? Това постава. Да, но се сака. Калашников. Да, толкова. Ако съм със снайпер, брач. Защо? Да, то сега ще ме вземе. Да, как си знаех. И то ще било точно с това, бе. Защо винаги отзад ми скача? Това е супер гадно от хора. Искам с пистолет чета. Да, хора, естествено, не съм. Снайперче, ела тук сега. Ела ти ми сега, бе. И вероятно някой ще му убие, да. Защо? И защо винаги с тези се падам? Искам да ме убие, не обичам това оръжие. Това постава. Е, това вече не става. Ето това. Вече не става. И защо не съм точен? От втория път оцелих. С пистолета по-вероятно. Казах ви, хора, с пистолет е по-вероятно да ги взема. Сериозно. Really? Yes, thank you. Благодаря, че ме уби. Хе-хе. Охо. Да, човек, един отпред, друг отзад, друг още от някъде ще дойде. Вижте яката е. Те смутали пистолети. Да, с тези пистолети някои хора са просто велики. Аз не съм велик. Охо, какво става? Защо помпа? Защо помпа? Why? Това просто. Да, те яката, човек. Ще се разсипят още.
Мерси. Как не го взех? Не! Защо? Това е много тежко. Добре, този път ще се справя. С тези пистолети. И не се справих. Се справих. Извинете. Справих. Ударение. Мерси пак. Защо се криеш? И как този същия хора с като се разсипва? Така не мога да се разстресвам. Някои хора викат, че така мога да ме. Аз не мога. Чакайте за много хора. Сега идвам. Ще съм малко. Тук съм хора и още никой не ме е убил. Защо? Пистолет. Действа. И само да ми се падне снайпер, де. Много съжалявам, че нямам ефове. По-скоро не че нямам ефове, ами се багнах. Да, ето снайпката. What? Този го убих! Този го убих с помпа! What? Никога не съм се справил с помпа, хора. Ще се справя. Справих се с двата пистолета. Yes! Спечелих ачивмент. Yes! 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 Справих се с двата пистолета. Ето това стане много вида. Терористите печелят. И това беше хора от мен. Не забравяйте да се абонирате и тем подобни, ако искате още. И хайде, чао!